Здравейте, приятели! Днес ще ви представя едно ловно ножче от неръждаем дамаск и кътник от мамут с телешки бланк кания, ръчно изработено от мен. Ето го и самото ножче. Както ви казах, неръждаем дамаск с много интересен кътник от мамут в лилав цвят. За гард и пета съм избрал месинг. Ето го ножчето, налично е. И сега ще ви покажа как ние си приготвяме селски хамбургери. Ето това е един селски хамбургер. Той съдържа две тънко нарязани пържолки с една много дебела филия хляб, да не е сладко. Ето това са нашите селски сандвичета. Разбира се, всичко това е гарнирано с домашна краставичка, домашен лук и много добро настроение. На здраве! Уникално! Благодаря ви!